стане червено. А? Става ли червено? Охо, Да. Снегурин. Снегурин отпред. Снима ли червено? Да, червено е какво. Добре. Горе, бъде по червено. Тук е запушено от Снегурина, да. Не, кажи му да не кой надясно. Надясно е нищо интересно. Нямало нищо интересно надясно, каза Танко. Той ще ни отвори пътя, той часа. Той просто е заринал пътя и сега след малко ще го отвори и тръгваме. Супер е. Кажи му да спрат. Завъртяхме се леко. Ще отида да го спра.